Тогава поведоха Исус от Каяфа в преторията. А беше рано. Но самите те не влязоха в преторията, за да не се осквърнят и така да могат да ядат пасхата. Затова Пилат излезе при тях и попита: какво обвинявате този човек? Те му отговориха: ако той не беше злодей, нямаше да ти го предадем. А Пилат им каза: вземете го вие и го съдете според вашия закон. Юдеите му казаха: на нас не е позволено да погубваме никого. За да се изпълни словото, което изрече Исус, като посочваше с каква смърт ще умре. И така, Пилат пак влезе в преторията, повика Исус и го попита: ти юдейският цар ли си? Исус отговори: от себе си ли казваш това? Или други са ти говорили за мене? Пилат отговори: че аз юдеин ли съм? Твоят народ и главните свещеници те предадоха на мене. Какво си направил? Исус отговори: моето царство не е от този свят. Ако царството ми беше от този свят, служителите ми щяха да се борят да не бъда предаден на юдеите. Но сега царството ми не е от тук. Затова Пилат му каза: тогава ти цар ли си? Исус отговори: ти сам казваш, че съм цар. Аз за това се родих и за това дойдох на света, да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моя глас. Пилат му каза: що е истина? И като каза това, пак излезе при юдеите и им заяви: аз не намирам никаква вина у него. Но при вас има обичай да ви пускам по един на пасхата. И така, желаете ли да ви пусна юдейския цар? Тогава те пак закрещяха и казваха: не този, но Варава! А Варава беше разбойник.